Добро утро на всички. Часът в момента е точно 9:15, понеделник. Вече съм се върнал от фитнес, направих брутална тренировка. Сега сядаме да работиме. Имаме няколко много важни неща, тъй като миналата седмица беше доста интензивна. Така че тази седмица трябва да компенсираме. Имаме конкретно да се свържем днес с два клиента, потенциални разбира се, с които може да работим. Трябва да уредим срещи, трябва да им обясним всичките условия покрай започването на работа съответно и да ги затворим като клиенти. Сега започвам работа, помежду другото има да отскоча до един заболекар и след това продължаваме с пълна сила. Ще ви държа в течение, сега всеки момент ще се прибере Мишо и ще направим най-вероятно едно включване с него. Така че горе-долу това са плановете за деня. Трябва да затворим тези два клиента, да свършим още няколко работи. Тук в момента избирам техника, микрофони и такива неща, така че ще ви държа в течение. Ето, както ви казах, Мишака тук ще се прибра. Готов да сяда да работи. Нямам търпение. Я кажи на микрофона. Нямам търпение да почна да работи като... В крайна сметка, Мишо отиде да свърши една работа. И искам да ви разкажа всъщност какъв е моят процес на работа и какво точно правя в момента. Така, миналата седмица се свързахме в последните няколко дни с около, да кажем, 40-50 бизнеса. Влизах в Instagram фида ми, разглеждах всичките бизнеси, които пускаха реклама, разглеждах им профилите и когато забелязах, че всъщност бизнесите не правят хубави видеа, не правят хубави снимки, всъщност тогава аз се включвам и им пиша едно съобщение. В момента разглеждаме съобщенията, които те са ми върнали и са ми изпратили. Част от бизнесите казват, че нямат интерес, другата, че имат и така нататък. Да, в момента се свързваме всъщност с тези, които проявяват интерес към нашите услуги, виждат стойността в тях. Изпратили сме на голяма част от тях портфолио и в момента чакаме те да отговорят, съответно да проведем една кратка среща, опознавателна, да се запознаем и съответно да преминем нататък максимално бързо да започнем работа. Общо взето това са нещата, с които в момента се занимавам. Преглеждам просто всички бизнеси, на които съм писал, има някои, които не са ми отговорили. И като един леко нагъл агент, всъщност им пише отново здравейте, след като съм ми изпратил всъщност основното съобщение и те не са ми синали. Ще ви държа в течение, искам всъщност да ви покажа нещо, въпреки че после ще трябва да бърна и ще си затрудна работата. Тези първите 4, които виждате тук, те са клиенти, които още не са отговорили. Аз съм изпратил портфолио, фактически чакам отговор, а тези два тук най-долу, с тях съм провел среща и всъщност е въпрос на време да започнем работа. Има няколко интересни неща всъщност, които искаме днес да обърнем внимание. Основната ни цел, тъй като Мишо, не знам ли съм ви запознал, Мишо заминава за Щатите за 2-3 месеца. След около месец и половина, в момента е 12 май, той заминава на 20 някой, след месец и 10 дни. Да, всъщност, целта до тогава е фирмата и то особено чрез агенцията да сме направили един доста по-голям оборот, така че аз и Марто, докато останем тук, да може вече да сме набрали инерция и съответно да развием още повече. Така че главният ни фокус в момента е да натрупаме максимално много нови клиенти за този месец и половина горе-долу, като в момента сме се захванали, разбира се, с тази част. Има и още един ресторант, с който сме провели срещи, трябва да отидем на живо, да се видим с управителката за започване на работа, което също ни е приоритет. Както и изчакваме още един клиент, който е един на Витошка, няма да споменавам кой, който ме следи в социалните мрежи. Ако евентуално започнем работа, ще може всъщност да види с кой клиент точно говоря. Надяваме се просто да започнем работа там. Изчакваме отговор, днес ще се чува с управителя, да видя всъщност с неговия колега и съдружник какво са решили и общо взето така. И ако някой в момента вижда всъщност каква е стойката на камерата в очилата, са тук 10 книги съм наредил, не съм ги чел аз, така че за хейтерите, хейтете ме спокойно. Общо взето, да, тъй като е понеделник, можем да изговорим всъщност и да обобщим какви са целите за тази седмица. Трябва да затворим 3 клиента. Това е нещото основно, което целим. Имаме да довършим няколко видеа още за другите ни клиенти, с които работим и горе-долу ще приключим с тях. Така че всички се фокусираме и ще направим максимално възможно това да затворим всъщност тези няколко клиента, които са ни по план до края на седмицата и следващата седмица продължаваме в същия дух. Ще ви разкривам още от това какво се случва тази седмица, как вървим по пътя, така че останете. Всъщност забрах да ви кажа едно от най-важните неща. В момента, тъй като както може би повечето от вас, които са запознати, могат да видят, че аз снимам с камера Sony ZV-E10 Mark II и с Rode Wireless Pro. В момента поръчахме един обектив от OLX. Уж почти чисто нов и всъщност това важното, което трябва да направим с Марто, най-вероятно днес, предполагам, че днес ще пристигне, тъй като още е рано и от аконта са ми пратили SMS, ще трябва да ходим с лаптопа, с тази джаджа тук, която всъщност, тъй като лаптопа ми няма за SD карта вход, трябва да го използвам това и с камерата, за да можем да тестваме обектива, да видим дали всичко е наред
Както и, всъщност друго важно нещо, за YouTube канала ми си поръчах един микрофон, извинявайте, че камерата се клати, си поръчах един микрофон Shure MV7 или Shure SM7B, не съм сигурен кой от двата всъщност ще взема, тъй като си поръчах два, искам да ги видя, отново са втора ръка. Единият е неразопакован, другия е малко ползван, но тъй като четох в интернет информация, че има фалшиви, че така нататък, в момента ще седна да гледам клипове, всъщност да видя как да ги локализирам, дали са фалшиви, дали са истински, тъй като не ми се дават 500 лева за нещо, което е фалшификат, мисля, че е напълно нормално. Да, всъщност тези две неща, най-вероятно ще видите, ако днеска вземем обектива, ще се накадите от цялата седмица. Може да видите по-нататък в него всъщност разликата, защото със сигурност ще започна с новия обектив да снимам, както и който ме следи в YouTube по-активно, ще може да види в тези видеа, които създавам специално за YouTube, новият обектив, плюс, евентуално много се надявам всъщност всичко да стане по начин, по който трябва, и новия микрофон. Смятам, че с тях ще дигна доста качеството, тъй като проблемът всъщност на този микрофон, който в момента използвам, е, че в студиото, в което снимам, има прекалено много ехо. Просто за момента не съм успял да го премахна изцяло, нали, все още го правя, ще ви снимам и оттам да видите всъщност докъде съм стигнал, какво точно правя, как изглежда, каква светлина използвам. Мога, ако имате всъщност интереси, пишете в коментарите, да ви кажа каква точно техника и така нататък, как я разполагам, как си свързвам нещата с компютър, всъщност как обработвам видеята и такива други. Така че, всъщност, който ме следи или който не ме следи, може да ме последва, а който ме следи или ме е последвал вече, може да види от тук нататък. Всъщност, аз чакам да дойде обектива и микрофона, за да заснема следващите видеа от тук нататък за YouTube канала, които са тези по-сериозните, в които не ви показвам част от работата си директно от ежедневието, а ви показвам всъщност как извършвам работата и ви давам съвети, които аз съм научил през годините. Така че, абонирайте се и следете това, което правя. Сега тъмън качих едно видео за YouTube и за TikTok. Нека да ви го покажа и ще трябва да го качим след малко и в YouTube. Тук работим с един клиент, ама да не ви го показвам още от сега. Сменяме на моят профил и съответно ето го видеото. Сега трябва да го качим в TikTok. Не, в TikTok е качено, извиняйте. Трябва да го качим в Instagram и в YouTube, така че се захващаме. Хайде, Гошко, подготвяй. Инсталирахме микрофоните. Айде инсталирай, защото не се става известен така момче. Тук гледай вата простащини, да малко да оправяме, или само води на всяка. Стъгнах нещо да правя, само че сега ще видим. Това много ме напрега. Това тук, защото много се вижда. Ако е малко по-нагоре. Дървеното ли? Да, затова сега ще направим следното нещо. Да видим дали ще стане. Както си имам чувство, че всеки път ще ми падне на главата и ще ми се набият всичките трески. Както си? Това е здрав трипод. Това защо е така, бе? Нали Марто го струши? Момчета, това е първият трипод. За какво говорим? Бакук. Така. Идеята ми в случая е, то мисля, че няма се вижда, да го дръпнем така малко по-напреде. Да го прикрива това нещо, че видим дали е централно. Добре. Да прикрива това нещо. Само че се възниква една малка загадка. Може би ще се наложи. Тук трябва малко импровизация да направим. С това студиовата е само импровизация, нормално. Нещо е такова. Все едно пипалалата ни. Така, може би да сложим тази щуротия тук. А то как се вижда, бе, брат? Ти като снимаш от тук и като си зумнал, не би трябвало да се вижда, бе, брат? Кое? Дървеното долу. Зависи, тя камерата са е ниско. Аз миналия път всъщност клипа, който го заснех, не го качих, защото беше прекалено ниско и се виждаше малко кофти, т.е. трябва да се дигне камерата. А когато се дигне, почва да се вижда. Така да. Сега искам да пробвам. Така и така. Нека режисьора каже, той знае. Така и така ги докарах тези щуротии тук.
Да видим дали е това мога го вържим по някакъв начин. Само да видим разклонители. Там има някакъв. Коли е 30 метрови? Няма. Не, сега ще пробваме 60 метровия. Това е статив, момчета. Това трябва да се купи. Трябва да се купат обективи. Трябва яко обективи си. Днеска поръчахме един обектив. Той пабат е човека излагал в обявата. Този обектив не е за нашата камера, на сериозна работа. Сега сме назад 20 лева доставки. Глупаци, бат. Това... Качки, ще стане нещо според тебе така. Да сложа тук отдолу нещо да осветява нагоре картината и тук отдолу да осветява... А пръчките ще ги слагаш? А за пръчките говоря. Ще става чекия... Ако я сложа, то няма къде да вържа. Всъщност сега питай без нея. Да ги тестваме. Тук на бюрото, ако нещо. Я? Или то няма се вижда. Я, ако искаш... после ще го направим. Така. Сега да видим какви цветове бяха тук. Я, примерно... Какви са слабички, бате, малолитражки. Как слабо, бе? Добре. Абе, добре изглежда, принципно бялото е най-силната светлина. То са на светло нормално да не изглежда, окей. Така, това да го понастроим малко. Ефтината техника, когато имаме, ама поне имаме. Как е ефтина, бе? Това да държиш, братле, най-скъпото дето имаме. Но осветлението, да. Ясно, не мога камерата бата да е 40 лева. Бат, с другия обектив. Така и не го научихме това, бата, как се ползваше моя майка. Курава работа. Това... Никой не го сложи това. Това изглежда абсурдно, брат. Кое? Там, брат. Ами... беше много добра идеята с лампата, брат. Да го сложиш вътре и лампата светеше много яко. Ако мога да сложиш... Отзаде? Да ми примерно, да. Или по-скоро зад картината, защото... Да, ма виса. Ако съм седнал, ще се виждат тези двете неща. Само че и няма да се вижда лампата, защото тя е много висока. Но ако съм прав, пък няма да се виждат тези двете неща и ще се вижда лампата. Тоест искам да видя да пробвам, защото те са ми по-интересни като декор. Аре, гаси да... Да, затворим малко така. Не изглежда лошо, а? Още, че не съм ги заредил и се надявам да им стигнем батерията поне. То френската няма ли зарядно? Има. Ама едно. Другото не знам къде отива. Със сигурно нищо няма да се вижда на камерата. Мога да се получи готино, бе. Не, рецепта няма да се вижда, брат, със сигурност. Така не. Добре. Да ги палиме тея. Това е дистанционното за батериите, добре. Сега примерно, наистина лошото на този обектив е, че толкова силна трябва да е тази светлина, за да ме хване добре, че толкова много осветява и тази светлина всъщност бледне на... То даже и лъщи отзад в това леко. Да. Момента са. Така. Чай това, знаеш какво? Това или ще го само да го изключа. Не, този път искам да пробвам малко различно, да хвана... Това ще го преместя. Така от тази страна. Той е лошо, че тези софтбокси не могат да се дигат прекалено много. Тоест, то е хубаво даже да са още по-високо. Ако съм прав, са ниски, защото това има горе-долу максималната височина. Ако съм седнал, са горе-долу добре. Махнем така. Ще как стане. Добре. Започваме снимки.